Смяната на тазобедрената става е сериозна операция и е важно да бъдете информирани и готови за процеса на възстановяване. Ето някои важни аспекти, които трябва да знаете. Подготовка за операция. Преди операцията ще бъдете подложени на различни медицински изследвания и тестове. Необходимо е да информирате хирурга за вашата медицинска история и текущите лекарства, които приемате. Тип на протезата. Има различни видове тазобедрени протези. Хирургът ще избере подходящия тип според вашите нужди и състояние. Възстановяване и физиотерапия. Очаква се период на възстановяване след операцията. Физиотерапия ще бъде важна част от процеса и ще помогне за възвръщане на силата и гъвкавостта на ставата. Ограничения и упражнения. Ще има временни ограничения на движенията след операцията. Важно е да следвате указанията на лекаря и физиотерапевта относно упражненията и активностите, които можете да извършвате. Медикаменти и грижи след операцията. Лекарят ще ви предпише необходимите медикаменти за болка и възпаление. Също така е важно да следвате инструкциите за грижи за раната и промените в живота си след операцията. Помощ от близките. Ще имате нужда от подкрепа и помощ от близките си по време на възстановяването, особено в първите седмици. Следоперационни посещения. Редовните посещения при лекаря са важни за оценка на напредъка и решаване на възможни проблеми. Запомнете, че всеки пациент е уникален и вашето възстановяване може да варира. Важно е да се консултирате със своя лекар и да следвате индивидуализирания план за лечение, предоставен от екипа от здравни специалисти. Абонирайте се за нашия канал, така ни подкрепяте. Благодарим ви!